Стара Загора е един от най-предпочитаните градове за провеждането на национални състезания на Спортната федерация за деца лишени от родителска грижа, сподели председателят на организацията Анатолий Илиев. Условията са прекрасни, както винаги. Ние в Стара Загора провеждаме този зонален кръг от нашия календар за 4-ти път. Предстои ни кръг в Русе на 29-ти и Търговище на 1-ви. Имаме продължение на кръговете, след това в Благоевград, имаме още един в София, така че по календар ние вървиме съвсем нормално. Нашата цел е да излъчиме колкото може повече участници за кандидатстване в спортните училища. Имаме 60 деца, които тренират активно, които вече са в отбори клубни. Сега ще видим тази годишния прием как ще протече и разчитаме, че поне с още 25-30 деца ще удължиме. Това е техния стимул и не само това, те по този начин успяват наистина да се отделят, да разберат, че живота има и други измерения и всичко се случва със спорт. Първите 8 отбора във всеки спорт се класираха за финалите на игрите, които ще се проведат през месец декември в София. За най-добре представилите се състави бяха осигурени купи и предметни награди.